За да проверите баланса на клиент, натиснете бутон Открити вземания и плащания. Изберете желания профил и натиснете Избери клиент. Показват се всички вземания и получени плащания по сметката на профила. При издаване на кредитен документ по сметка или резервация с отложено плащане, в модулът Разчети автоматично се създава кредитен документ на същата стойност. Възможно е и ръчно да създадете кредитен документ, чиято стойност се приспада от вземанията на профила и се показва на отделен ред. За да създадете такъв документ, натиснете бутон Кредит на клиент. Изберете профил на клиент. Въведете детайлите на кредита, като стойността задължително е отрицателно число. Натиснете бутон Запиши. Модулът Разчети предлага и следните справки. Възраст на вземанията. След избор на профил и дата, справката показва датата на задълженията, като описание номера на документа, профилът на агента, падежът на задълженията, просрочените дни към датата на справката и дължимата сума на задълженията. Възраст на вземания по клиенти. Отново се избира дата и профил на агент. Справката показва възрастта на откритите вземания по агенти, разделени на 6 колони. Текущи, между 1 и 30 дни, между 31 и 60 дни, между 61 и 90 дни, над 90 дни и общо за целият профил. Справката е в национална валута. Хронологична ведомост. Справката работи за период и може да се изпълни по датата на документа и по датата на създаване. След избора на период, натиснете бутон Избор. Показват се в хронологичен ред възникналите вземания и въведените плащания с тяхната дата и клиент. Баланс на клиент. След избор на дата и профил, справката показва детайлите по операциите с началното и крайното салдо на профила.